Как да проверим дали един материал е индексиран в Google? Маркираме около ред и половина, стандартни, и с десния клавиш търсим Search for Google. Ето, не ни излиза материала. Да видим някой по-стар материал, който да се надяваме, че е индексиран, за да видим как изглежда. Маркираме около ред и половина, търсим Google. Тук е OK. Авти в устата. Излиза на първо място. Правим втора проверка. И тук е OK. Трета проверка. И тук е OK. Да. Този материал за авти в устата е индексиран. А този за белия дроб, поне на първо четене, не беше индексиран. Втори опит. Няма го. Това е положението. По-късно ще проверим пак.